Видели? Видели ни, Видех ви, насекъде изкачате вече. Кво са, къде ще пробвате? В X Factor, Гласа на България, Big Brother, Ако трябваше пробваме в Ергена. И в къща на инфлуенсърите 4. Толкова ми изложихте, че не мога да повярвам, съседите ме спират и ми викат: вашите синове са известни, много им се кефа. Сами си го постигнахме. Исках аз да съм известната, а не вие двамата малки гангстери. Знаете ли какво? Повече никакъв компютър, никакъв. Не ни трябва компютърът ти и ти не ни трябваш. Ара, тръгвам, Марти. Ай, Гадина, ти що така ма преба сам да си ходя? Ама, братле, мама ми чисти, мама ми готви, мама ми пере и ми дава на компютъра, разбираш ли ме? Гадина, вземи поръсни малко на 32 години страна момче, поръсни на мама детенцето с ополанко. Ало, мамо, има ли боб? Сега ще ти дам и дрехите ми ги изпереш. Ей сега се прибира, мама, ей сега, само да разкарам кучета. Ай.